Говорят, Йордан Стайков по име отчество Николаев. Да, последното клипче пак не ми дадохте да го качам. Ето, повтарям го, доколкото мога да си го спомня. Защо губите времето над всички ни? Защото някъде из Европа ни дърти вещици не искат да влязат в затвора. Не само в Европа, в САЩ. Най-вече може би също. И в Англия камилите, и Клинтоните в Америка, и там камела някаква си, всички те вещици, дето изобщо, дето усраха света. Кой ви даде, ви се дадоха ви 5 лева? Дадоха ви се 5 лева. И вие не само, че не му върнете. С лихвами и тях не искате. Даде ви се възможност на феминизма да го използвате за нещо хубаво. А вие унищожихте себе си и ще унищожите целия свят. И сте готови дори да го върнете света в унищожителната му форма на това те матриархати с една свиня майка от пещерните общества и водейки го към още по-назад да върви, което означава автоматически вече маймуните, симиансите. Да. Да не забравяме, че те са пък корумпираната полиция. Само и само да не вървите напред, където трябва да се махнете и да си платите и да влезете по затворите, които не са за затвора, а са направо за умиране, да си платят в вселената. По адовете да влизат и по да се разпадат по черните дупки, да се разкъсват в ядрата на планетите, да бъдат в присън, потискани, пресирани. Да, това е всичко, мога да ви го обясня, кодираните истории. И там нататък тие, където сте ме обиколи с тях, са толкова ниши същества, че даже не разбират как тези горе енергийно ги контролират в последствие с необходимост за малко по-голямка, малко повече бакшишец, за това да не си загубя положението, за това комплексите ми, за това как ми се еде и съм неща да се променя, за това как да се правя на нещо, което не съм на 20 години, да искам да имам опита на човек обиколил и знаещ. На 50 да съм с младежките възможности на другия.